Колчаков, Спарта Пазарджик, Мартин Василев Хасково. Шампионка в категория 24 кг, Балена Доставен. Татами 2, категория 33 кг при момичетата да излизат Надие Захар и Линден София, Майя Парашкелова, Шум Джудо. За следваща среща на Татами 1 да имат готовност финалистите. Петър Павлов и Линден, Кристиян Иванов и Линден. Следваща среща Татами 1. За следваща среща на Татами 3, категория плюс 36 кг при момичетата. Мелина Печева, Шум Джудо, Дарина Вълкова, Тавен. Следващата среща на Татами 2 ще бъде с категория 27 кг при момчетата. Шампионка в категория 26 кг, Невена Желева Стевен. Татами 2 победител Надия Захар и Линден София. Оценка